Добро утро. Събудих се днес към, между другото, ако се чува супер много някакъв страничен шум, това от вентилатора, но просто без него няма как. Събудих се към 7:30-8 и въобще не ми се ставаше, исках да поспя още, но просто в буса ставаше супер жега. Това беше невъзможна операция. Така де в момента е 9 часа, аз ще пия едно кафе, след което най-вероятно ще отидем на оня скалистия плаж, за който жената от магазина ми каза, но преди това ще потренираме. Тя тренировката е супер кратка, понеже наскоро пак почнах да тренирам и не ми се иска да започвам рязко, така че може би ще е 20 на 30 минути тренировка. Но да, мисля, че днес ще тренирам, ще отидем на плаж, ще се върнем. Ако е мега жега, ще тръгна докато е мега жега, за да може да вее вятъра. И мисля, че там, където мисля да отидем, ще духа вятъра, понеже той е на високо на скали, на следващата дестинация, нали? А ако не, ще тръгнем към 5. Това е плана за днес, аз сега ще се допия кафето, ще послушам малко музичка, да се надъха да тренирам в тази жега и ще се хващам да тренирам. Тук е уникално, наистина. Това е, може би, за сега най-доброто място, на което съм бил някога по Черноморието. Не, че аз съм бил на много места, ама пак просто е уникално, спокойно, кристално чиста вода. Има много готини рибки, дето плуват по 30-40 заедно. Изглеждат много яко. Тук имаше едни хора. Един дядо с едни момичета и си говорихме до сега с него. Те взеха, че видяха някаква водна змия, аз не я видях. Плуваха там до едно островче. Много яко, много яко. Но мисля, че е към 12 и нещо вече, 12 и нещо, 1 часа. Така че смятам да се върна към буса, да сготвя паста. Тя ще е супер проста паста, ама ще сготвя достатъчно, че да има и за до вечера. Да може само примерно да я притопля или нещо такова. Или можем да направим и някакви буритота един вид. Имам царевичка, имам лук. Или мога да направим някаква салатка, защото имам домати, краставици, но аз нямам друго за салата като цяло. Имам нахут. Какво можем да направим с нахута? Някаква салата? Не знам, сега ще видим, ще отидем, ще сготвим. Най-вероятно ще нахвърля кадрите до сега, които съм снимал. И така, ще видим след малко.
Добре, обратно в буса сме си вече, така че е време да наготвим една пастичка. Най-вероятно, не знам, сега ще видим. Арабията и фусили. Това ще е обяда, ще нарежа малко кашкавал и ще има и за вечеря общо взето. Добре. Това е яденето. Имам кашкавал, имам муканка и общо взето ще нападам, защото съм в хипергладен. Тръгваме си. Братлета, на къде е плажа? Някой моля ми каже. И след толкова време търсене най-накрая. Че е хубаво да си измия косата и поне някаква част от тялото. Така че това ще правим сега. О, най-накрая. 2 дена на море. Я гледай как ме хващаш. Смия косата. Чай, че не те чувам, чакай. Ко викаш? Чай малко само. Това е къпането. Ще поговоря малко с майка. Искате ли малко луканка да обчерпя, че ми остана малко от обяд? Телешка луканка. Искаш? Вземете, вземете. Не, няма да се притесня. Вземете, аз имам. Няма да дойде. Няма да дойде. Жената. Идвах от Резово, бях вчера и търсих някакви места около Средиземноморието, ама не намерих. Да, благодаря. Отидох на 2-3 места, нищо нямаше и карах нататък. И го видях тази отбивка, викам чай да ви я поема тук. Го видях, викам, това е мястото. Добре, благодаря. Маняци, часът е 12:39. Записваме ли? Аудиото записва ли? Добре. Тук що се прибрах в буса. Те хора, които паркираха до мен, са супер свежи. Една двойка на 46 на 51 години, ако не се лъжа. Мега готини. И лафа вървеше супер много с тях. И до сега седяхме отвънка. Благодаря, че гледате до края. Ако ви е харесал, ударете един лайк, коментирайте нещо, абонирайте се, ако не сте се. Лека нощ ви пожелавам и до следващия клип. Чао!